Последния. Аз бягам. Дайте други. Свачили си, свачили си. Не, побързан. Как много ми върза, нали? И влязах два пъти в играта и буквално бях силен колкото ние. Не, full dead. Е, там го видях. Видях го отпред. Да, виждам го. Пак пикна. Full dead. Говорят 15 човека, брат. Виждам някаква каска. Някаква антивек ли беше? Много е това. Full dead. До мене. Аз много добре си го Тихо, уча. не. Да, ето виж А мапата къде с смоука. смоука? Дете. Дет? А видях го. Дете толкова. Дете. Виж. Оп, кола. Доста играе, бара. Намарка ми, моля. Да, пиква. Делита. Алга Ма има човек на фъкинг сградата пред мен. Човек, който се гледа. Единият е дет. Не, това и другия дет. Чай, има. Нок. Нок. И не нок. Питам, защото другия кой е офлайн. Да, виждам го. Къде е? Нок. И не знам дали светя. Не знам, пиква ми млеко. Пикват ме. Едния е фъкъпна, буквално е дед. И другия май е нок. Опа, легна на земята, вижда колко ние виждаме. Дете? Аз съм нота. Пред мен, да, виждам ги. Аз съм на камък. Единия е дед. Другия е нок. Просто го кивам, да знаеш. Той трябва да релодне. Дете? Дете? Кивам аз. Къде си аз? Фулдет. О, човек. Къде? Видях го. Дед. Това е Чей обратно дек вкъщи. О, човек. Че е му джип. Хитнат, дед. С това го хитнах, май. Това съм хитнал. Убил. Наистина поне ни решиха проблемите с everything общо взето. Убил го.
нас, видях къде си Мишел. Не бе, аз го виждам къде е. Хедшотна. Делитна, делитна. Не знам. Влад, стеска Пред много. мен. Тук нещо се хили, някой се хили тук. Дете? Пикна, още ще пикна. Не мога. Къде ще тази лелка оттам те видя, чак тук ли бе, брат? Хитната 9. Единия кива ме запила ги. Живота. Дете? И другия дет? Той тук пред мен. Дед. Един пад. Бягай, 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 бягай. Дет. Хит, нок. Добре ли го? Вече сигурно. Един е нокнат. Окей, видяхте. Един. И другия е full dead. И трети. Къде е? Full dead. И защо е private, бе, брат? Don't cast something. Аз го убих. Видях един Син, брат. В смисъл, Син няма сърдел. Дет? Или по него стрелна. Дете, ето. Аз напред като отивам по един малък калашник и пари не е. Ще се си лекно. Пътя ме има човек. Дет? Дете пак, дете?